Ботев Пловдив не успя да победи Локомотив в Пловдивското дерби. Завърнало се на колежа. Двата тима завършиха при 0-0, но убеден съм, тимът на Локомотив ще бъде по-щастливият след края на тази среща. Отменен гол на Антуан Баруан след намеса на ВАР за засада и множество пропуски на канарчетата пред вратата на Локомотив Пловдив. Оставям ви за малко с атмосфера от стадион Христо Ботев, след което се връщаме за коментар в студиото. Виждаме вече как футболистите на Ботев Пловдив се прибират в тунела на стадион Христо Ботев след нулевото равенство с Локомотив. Двубой, който спрямо положенията, спрямо това, което видяхме на терена, може би отборът на канарчетата трябва много-много сериозно да съжалява, че не успя да вземе. Тук отново сме в студиото с колежката Анджи, с Борислав Караматев и Кириакос Георгиос, които ще си поговорим малко повече за случилото се през този двубой. И двамата доста записки си водихте през цялото време, но ми се струва, че ако имахте два листа, единият за Ботев, единият за Локомотив, единият ще да е доста изписан. Буквално. Ми може би сме писали една. И на двата листа май сме писали една. Абсолютно. Абсолютно. Общо взето стиковахме мнение на и на полувремето, и веднага след мача, а и няма как да е по друг начин, след като статистиката, която коментирахме преди малко, е красноречива. 14 голове положение за Ботев, само едно за Локомотив. 4-0 изстрели в очертанията на вратата
за Ботев и 6 на 1 изстрела извън очертанията на вратата. Определено Ботев може да съжалява за пропуснати 3 точки и възможността да ги спечели, и Локомотив може да бъде щастлив от така стеклите се развитие на терена. На какво отдаваш? Със степни обичайно това. Да, със степ обичаме да говорим едновременно, това е нашата запазена марка. На какво отдаваш тези пропуски? Наистина 14-колови положения, изключително много възможности. Определено Ботев беше по-добрият на терена днес. Не мисля, че има две мнения по въпроса. Коментирахме преди всъщност началото на студиото, че до голяма степен и късмет, всъщност, тъй като положенията бяха добре отиграни. Това е моето мнение. Положенията наистина бяха добре отиграни. Може да се каже липса на шанс, добри намеси на вратаря, на Локомотив. За мен лично ситуациите бяха добре изиграни. Трябваше Ботев да отбележи поне един гол, казвам, за да спечели матча. Но това е, според мен, една слабост на Ботев. Те често доста изпускат положения и трудно намират пътя към противниковата врата, въпреки че последните мачове, както коментирахме преди това, отбелязаха доста голове. Просто Локомотив днес извади късмет. Ако се върнем към... Добре, давай. Да ти дам на теб думата. Кирико, стръгнах да те попитам. Ти имаш повече наблюдения над Локомотив, но последните мачове като че ли все повече и повече започва да буксува този тим на Сашо Томаш. Виждаме тим, който в този двубой, поне според мен, буквалният израз трябва да оцелява в този матч. Да, прав си. Изключително си прав. Аз споменах и преди началото на матча, че горе-долу след матча с Крумовград, когато отбора вкара 4 гола, почнат малко да буксува играта и резултатите. Дори матча с Славия, който отбора би с 2 на 0, благодарение на някаква гениалност на Алфа Конте тогава. Мисля, че отбора не е толкова адаптивен, има си свой стил на игра. И то не се променя каквото да се случи. Въпреки че аз, откакто следа, имаше леки промени тактически в началото на първенството. Томаш се опитваше да вкарва бековете вътре, да играе 2-3-5, да речеме малко в нападение. Сега видях, гледам последните матчове, бековете имат по-голяма ширина. Не са адаптивни, мисля, че всичко тръгна от това, че от една страна Томаш нищо не промени в игровия си стил. Продължи да си налага предварително планирания годишен план като игрови стил. От друга страна, треньора на гостите, според мен, беше изключително подготвен. Беше прочел матча предварително и докара матча там, където той иска. Точно там, където той иска да в слабото звено на Локомотив. И това е, според мене, не знам дали вие имате друго мнение, точно бавното изнасяне, провокативното за мен е изнасяне на Локомотив с бавене на топката, докато противника така бъде провокиран да дойде да те бие и тогава да подадеш. Ама тогава вече опциите бяха доста малко. Липсваше това, което коментирахме, че Локомотив няма и такъв халф тип Галчев, което да може да се обърне, да може да играе с гръб, да владее топката, да дриблира, да изнесе топката в халфата линия. И всичко това, видяхме, че много грешки при изнасяне, оттам идваха много така контратаки, бързи атаки на футболистите. И другото, което е, видях аз, особено първото полувреме, Велин Попов получи доста пространства с топката. Получи топката и пространство около него и даже от първите минути. Това, което си говорихме в началото, че ако Велин Попов получи тези пространства, ще бъде доста тежко за защитниците на Локомотив, като че ли това се получи? Еми ние оцелихме и състава с това 4-4-2, въпреки че по телевизията, който излъчи матча, видяхме 4-2-3-1.
Мисля, че ние с тебе оцелихме точно състава. Митко Илиев беше заедно с Минчев по-изолирани. Стоеше забит буквално на да, те, на линията, те не получиха топката. Мисля, че Минчев, Митко Илиев и вратаря на Ботев бяха най-изолираните от двата отбора в този матч. За съжаление. Аз очаквах, че Митко Илиев този матч ще се завърне, нали, така-така не играеше много, ще се завърне в игра и ще поведе отбора, но това не го видях. Видях топка да се владее от централните защитници, от Мартин Паскалев, който младо момче. Халфове, които само обратен пас даваха. Много веднъж видяхме само някой да се обърне с топка, да тръгне в нападение. От друга страна, пак казвам, Киркиз беше разучил отбора много добре. Не даваше възможност за това, което ти спомена по време на матча, възможност за изнасяне на противника, отиде на висока преса, агресивна преса, ако се преодолее пресата, евентуално имаше фал, нарушения, видяхме доста нарушения такива. Така че спираха се атаките още на първата половина. Оттам тръгнаха и много атаки, много голови атаки. Не голови, не станаха гола, но имаше много чисти ситуации, които от собствена третина на Локомотив тръгнаха атаките. Между другото, Ботев Пловдив като че ли показа едно лице, което в някои от матчовете понякога, може би не го виждам, едно лице с доста агресия, с доста бързи реакции, много надъхани и като че ли, поне според мен, печелих почти всяка втора топка. Точно това исках да отбележа и аз. Ние го коментирахме и по време на матча. Това е, което се промени след идването на Керкес. Ботев станаха много по-агресивни, започнаха да играят много по-директно, затваряха противника много правилно, често отнемаха топки в противниковата третина, създадаха доста ситуации и въпреки, че Локомотив не са толкова добри на преходите в атака, Ботев направиха много-много добри реакции, много добри реакции в тяхната третина и не допуснаха почти никаква изненада от футболистите на Локомотив. Споменахме за силния десен фланг Иакере преди мача, който отново създаде доста проблеми на противниковата защита. И като цяло, пак ще повторя, Ботев може само да съжалява. А искам да спомена и Чернев, който също имахме опасения преди мача, че може би може и да пригори, но той нямаше работа. Той нямаше и работа. Но се справи в същото време, за да няма работа, все пак, нали... С изключението на първите, третата, пета минута на Минчев удара с глава. Точно така, това беше единственото положение на Локомотив. Но имаше и голяма разлика, според мен, първо-второ полувреме в някак си... Имаше спад в играта на Локомотив. Първото полувреме, айде да речеме, първите 15-20 минути, дори се казахме, че става отворен матч, дори Локомотив се опита да наложи своя стил на игра. Не беше така прибран в своята половина, да речем, въпреки че играе на колежа след толкова време и пред такава публика, препълнен стадион. Но второто по време, като че ли, за мое съжаление, нали, от моя страна отбора, Ботев просто успя да ги натика излезеше доста апатичен, беше безсилен, нямаше някой нямаше идея. Само Томаш отстрани даваше така да се разбере, че иска спокойствие, вътре нямаше никакво спокойствие, имаше паника, имаше непредизвикани грешки, имаше технически грешки, имаше благодарение на реакциите на вратаря, на Хоркаш и става дума за реакции, според мен, нямаше нещо друго, за чисти реакции в гол линията и в някакви екстремни такива ситуации, силови на Паскалев и на Сегура, се предотвратиха още повече положение, може би и гол. Въпреки, че те вкараха гол, Ботев. Доста спорна ситуация, между другото, ние коментирахме също и проблем. Но нямаме възможност да видим дали наистина има засада. За много кратко време ни го показаха. Не е наша работа да коментираме съдиите, нали? Където, ако коментираме, ще бъдем наказани, въпреки, че аз не съм в момента треньор. Няма кой да си го позволиш. Не знам кой ще плаща глобата, но аз така и мене ми обичат, както и аз тях, когато кажа нещо, веднага ме нападат, няма проблем. Но
Мисля, че със сигурност Ботев заслужаваха далеч повече победата и мисля, че не сте прави. Локомотив не само трябва да са щастливи, че взеха точката, все пак са в тройката и се държат близо до водещите отбори. Мисля, че трябва да сме щастливи, че се отървахме с... Може да бъде съвсем... Може да бъде грозна гледката. Абсолютно. Особено второто полувреме. За 3 минути, още до 50-та минута имаше 2-3 ситуации, включително там и отменения гол, където може да бъде неприятно за локомотивците като мен. Решихме да сме... Нали знаеш, аз сега трябва да се прибирам заедно с тебе в Пловдив. Най-лошото нещо в футбола е дълъг път след загуба, нали? Мисля, едно от най-лошите неща в футбола – дълъг път след загуба и след такава игра, може би. Не знам как ще пътувам, ще остана тук. Ще намериме място. Ще го измислиме. След като изгледахме вече матча и всъщност представянето на Локомотив Пловдив, смяташ ли, че липсата на Ласков и Евандров оказаха влияние, за да ги видим в тази форма? На Лясков не толкова, тъй като анализирайки последните 4 мача на първенството, аз гледам, че това момче играе, има качества, играе с гори в играта, но има неговите качества, може би са повече в нападение, фаза нападение, в прехода има някаква скорост, включва се, има центриране, по-обича да играе стопката в нападение, фаза защита, може би не му е най-голямата сила. Не мисля, че щяло да е по-различно, защото Дион, да, имаше 2-3 ситуации, забелязах аз, което не му беше ясно. Все пак играе крило, сега върнат от ясно крило ляв бек. Но не видях и нещо толкова фатално да е направил. Лясков, сега не го познавам момчето, нямам нищо против него, но гледайки мачовете, Черно море отбелязаха гол от точно него. Неговия човек отбеляза гол с Берое също така стана, с ЦСКА 48 и ЦСКА София също му беше трудно. Има много качество момчето, но мисля, че Евандро със сигурност липсва. Той е добър халф, може да подаде, може да пази топката, това, което не го видяхме. Но може би ми се искаше да видя някаква промяна от треньора на Локомотив по време на матча, тъй като от предварителния план той не сработи. И очаква да видя промяна, да промени изнасянето, да промени дори с дълга топка. Окей, ева да му правим, че си има стилна игра и не го променя, обаче в футбол все пак резултатите са важни. И мога да спомена, когато взехме купата, Ботев колко години може да се оправи заради този матч, който загуби купата, и то от Локомотив. Нали? Такъв матч, ако беше станал примерно неприятен резултат за Локомотив, може да се окаже доста фатален, въпреки че отбора тръгна много добре и всички го хвалихме. Нали? Един лош резултат от Ботев може да стане доста фатален, въпреки че нищо не е загубено. Все пак точка взимаш на колежа. Може сега, ако си вземеш полките... При всички положения са доволни и в момента предвид това, което се случи на терена. Да, имаш възможността да си вземеш урока от такъв матч, което и късмета ти помогна. Да си промениш малко визията. Защото аз съм го казал доста пъти, моят приятел Бруно Акрапович, когато взе купите, преди това отбора не вървеше въобще. Беше много зле отбора и се беше стигнал до така по крайни мерки. Обаче той самия си промени малко визията си и стигна до нещо много приятно. И стана номер едно тогава. Така че не е късно. Между другото, извинявай, че те прекъсвам. Нека се отправим към колежа, където, ако не се лъжа, Сашо Томаш застава пред нашата камера. Готови ли сте?
пред вас е старши треньор на Локомотив Александър Томаш. Заповядайте за въпрос. Вин Томаш, сто Локомотив, който ден толкова пивана в това теглене на Пловдив и по-скоро щастливи ли сте от това, че взема точка? Ще бъда откровен, мисля, че днеска по-скоро спечелихме една точка. С оглед на играта, която предоставихме и това, което се случи на терена. Защо бяхме по този начин? Мисля, че вие сте доста интелигентни и можете да отговорите. Ние ляв крайен защитник използвахме десния външен футболист. На пейката имахме 4 човека, които можех да използвам. Лео Сина и Тошко Павлов са в групата само за да усетят атмосферата и да бъдат с отбора заедно, защото ние сме едно семейство. Аз мога да похваля отбора си, защото ние показахме и друго, че когато не мога да спечелим един матч, важен матч, дерби матч, не го и губим. Тази точка не ни радва, защото всеки един матч с Ботев искам да победим заради феновете. Вече това ми е четвърто дерби и виждам атмосферата през цялата седмица. Неминуемо повлия атмосферата, стадиона, публиката, повлия на нашите футболисти. Не съм доволен чисто футболно, но съм горд с футболист, че се сбиха и когато не мога да спечелиш един матч, е хубаво да не го губиш. Проблемите, които имаме, са доста големи, но в крайна сметка няма да се оправдаваме и се опитвам да ги поправим и да продължаваме напред. В атака какво пъти ще казвате, че имате проблеми? В атака нямаме удар, мисля, че днеска вратата или имаме един неточен на Минчев. И 2-3 ситуации. Аз ще ви го кажа така. Последните мачове, днеска с Ботев, и с Черноморе, и с 1948, и с ЦСКА София, с Левски, отборите, които са грандовите в България, дали на полувремето или 60-70 минута се изкарват двамата външни, пускат нови двама външни, мога да кажа с имена. ЦСКА, ако го варят, кой пускат? Варят двама национали, пускат двама национали. ЦСКА София. Изваждат централния плател, пускат централния плател, който струва и скъпо пари. Ботев, днеска. Какви футболисти признаха? Няма как, ако тези нашите футболисти, 7, 8, 10 човека, които играят цял сезон, да ги изтезаш постоянно. Няма как. Трябва да се правят ротации. Аз съм наясно и нямаме проблем от физическа гледна точка, но това нещо изтежда. Когато имаш конкуренция, тя ти държи на предела на възможности. За да може да ги ротирам. Един мач да играе Джовани, два да не играе, малко да се сетне. Давам примери, аз съм казал, аз съм директен с футболисти. Аз мога да ротирам един или два на футболисти. В момента и Хорхе ме излезе, за следващия мач имам Паскалев и Ефе, двама цитана защитници. Така че това са тънкостите на професията. Изцеждаме максимално тези футболисти, не мога да не съм доволен. Не мога да не ги похваля, не мога да не ги поздравявам, не мога да не ги подкрепям. Това са наши футболисти, но ние нямаме дълбочина. Това е истината. И вие знаете много добре, задавате въпросите на мен. Домакините изразиха вече претенции към съдийството за някакви ситуации. Мисля, че ви чух ли по телевизията, че споменахте нещо. Бъркам се, извинявам. Дали съдията се справи? Никой не съм коментирал съдиите. Аз ако почна да ги коментирам съдиите, мога да почна да коментирам от доста мачове. В момента, в който Локо Плоди се задържа доста време там, където малко хора са очаквали. И явно на някои това не им харесва. Сега ще ви дам един въпрос. Днеска в четвърта минута получаваме картон. Знаете ли кой получи картон? Централният защитник. Хорхе. И после какво трябва да прави 90 минути? Аз трябваше да го извадя. Кой да пусна? И разчитам на приказки, защото матчът беше изпълнен страшно много с единоборства. 3 или 4 тъча, които са за нас. Ама сега съдята не е виновен, че ние не успяхме да играем по-добре. Но неминуемо в такова дерби, когато получаваш картон от четвърта минута, когато първият тъч ще е за нас, без да иска момчето от Ботев и Бута, тя излиза и съдята не е видял. Неминуемо публиката, атмосферата, стадиона, защото мога да кажа, ако 90% от стадиона е така, гарантираме го. Аз съм футболен човек,
Минимум 10-15% на футбол ще се дигне. Минимум. Само заради атмосферата, само заради терените. Така че, ако търсим сега оправдание домакините си, съдята ми, окей, съдята им е виновен. Аз винаги гледам първо в мене грешката и след това се опитвам да я поправям. Започвате силна сезона, сега обаче последвате няколко незадоволителни резултата. Каква е основката с уникалната психологическа, каква е? Сега помощите ме извикаха да вляза вътре, защото било огромна тишина и аз съм казах, че гайте, поставя, всичко е окей. Да, когато не мога да спечелиш матча, хубаво да не го загубиш, момчета се сбореха. Ние показахме, че мога да играем в футболата, хубаваш комбинативен, днеска показахме, че мога да се защитавам. Да, допуснахме ситуация срещу нас. Гола, който отбелязаха, аз не мога да кажа, ако там няма засада, не, ако там няма, нали, окей, сега те сбъркам. Гола, който отбелязаха, имаме перфектен вратар Динко, здрасти, който се свърши работа пак перфектно, не само с намести, с говорене, с подреждане. Едно момче Ефе влиза в това дерби на 21 години, той влиза вътре с спокойствие. Е, тези неща ме радват. Иво, който до преди 4 месеца, знаете къде играеше, днеска направи един страшен матч. От гледна точка на себераздаване, от гледна точка на тактическо позициониране. Да, загуби много единоборства, но той е 20 кг с мокри гащи още в момента. Трябва му да налее малко, трябва му да самочувствие, но тези неща ме радват. Тези неща ме радват. Така че проблемите са си в нас, ние трябва да си решаваме, но ако искаме да постигнем нещо повече, на нас не трябва дълбочина, на нас трябва, футболисти, които дадат конкуренция, на нас не трябва всичко да е както трябва в един отбор, който има претенции. Господин, два въпроса. Първете, когато си имате автомотив, карате си искате ли да бъдете футбол от средно европейско ниво, докъде да стигна ваша идея и в началото на второто половина на министър Димитър Илиев, това беше причината да не мога смяна. Когато за първ път ме се обадиха от Локомотив и отидох на среща, това беше с изпълнителен директор тогавашния, това беше нещо, което ми казаха. Средноевропейски отбор, 7 годишен договор ме предложиха, и аз казах, че това не е сериозно. Но аз съм на масата, сядам, преговарям, нещата са такива, каквито са. Да, това го и казах. Мисля, че спортно-техническия щаб, всички треньори, масажисти, доктори и футболистите изпреварихме това, което ми беше на мен в главата. Да, за да го поддържаме, трябват много други компоненти. Но аз мисля, че ние изпреварихме и изпреварваме клуба като развитие. Защото отбора е тук, клуба е тук все още. Стадион се правите първа, той клуба няма как, има го ДНК-то и той ще го наваксва. Въпросът е дали ще успяваме да сме заедно. Не може само отбора да е нагоре или само клуба да е нагоре, отбора да не е на това ниво. Ако можем да направим баланс, мисля, че имаме голямо бъдеще като клуб, защото Локомотив Пловдив е институция в България. Треньорска преценка. Вижте, Димитър Илиев е институция за Локомотив и аз съм показал огромно уважение и го уважавам, но в крайна сметка за мен отбора е над всичко. И когато аз преценя, че футбол, който ще заиграем или ще няма да ми помогне Митко, неминуемо той го е разбрал и е доста интелигентен човек. Да, неминуемо иска да играе всеки матч, но в крайна сметка той е доста осъзнат и знае неволите. Но той е много важен за нашия отбор. Благодарим ви, колега. Няма ли да ми зададеш въпрос? Киряков, ти няма ли да ми зададеш въпроси? Както завърши Сашо Томаш, интересна пресконференция, често казвам, но доста неща чухме, доста неща, които ни накараха да се замислим. Първо,
темата за Димитър Илиев, която аз щях да подхвана още преди пресконференцията на Томаш. То обаче ни изпревари. Между другото, нека се върнем отново, защото ми се струва, че да, футболист на Локомотив Пловдив взема мястото на Томаш пред нашата камера. Разбира се, нека се върнем на колежа. По-голяма част от мача се игра пред очите буквално. Ама това е дербито на тяхната стадион, без нашите фенови. Трудно е, разбира се, че е трудно. Просто в някои ситуации нямахме достатъчно спокойствие да им излизаме от преса. Не мога да кажем, че не пресираха много, не бяха агресивни толкова. Просто подавахме се, може би, на атмосфера и на някои неща, ама важно е, че взехме една точка. Шести матч, без това отразява ли се психически? Сега треньора каза, че днес, след като не сте успели да спечелите, добре, че не сте загубили. И това също е постижение. Да, 6 мача нямаме победа, ама ние в Съблекалния сме като едно семейство и излизаме всеки матч да го спечелим. Като днес, ако не можахме да пиеме, важно е, че загубихме. И предстои на матч също около София, къде ще пак раздаваме и ще дадем всичко възможно да вземем 3 точки пред нашите фенове. Надявам се, че ще е пълен стадион и ще се върнем на първото място. Днес сме пак прави, делим първото място с ЦСКА и Черно море. Ама трябва да се върнем на това, което правихме на старта на сезона. Динко, в това време, което имаше проблем с трансфер, това влияе ли? Ти има ли нещо от тях? Мисля, че днеска видяхте, че не влияе. Чувстваш ли си като най-добрия в България, вратар в България, защото така се контрира много специалисти? Не гледам го така, индивидуално казах го вече така, ама има много добри и много хубави вратари в България. Да съм един от най-добрия, най-добри, нали, така е, ама не искам да говоря за себе си, има други хора, които трябва да говорят за такива неща. Аз съм концентриран на Локо Пловдив и на мач с Локо София. Благодарим за вниманието. Може да стигнеш такъв етап си от преговори с Локомотив Пловдив много-много? Виж какво е това и ще е отново. Тука са. Това е. Благодаря ви, колеги, за вниманието. Чухме и Динко Хоркаш, човекът, който запази чистата си мрежа, въпреки достата атаки, които минаха пред него и към защитата, разбира се, на Локомотив Пловдив. Но ми се иска да се върнем на изказването на Александър Томаш, защото поне по-моему то беше интересното, той имаше повече замисъл, дори смисъл вътре в него. Честно казано, на това, което ми направи впечатление, че едва ли не в първи момент се опита да избегне отговора за въпроса за Димитър Илиев, който ще да ти задам малко преди буквално да се появи Сашо Томаш на пресконференцията. Но интересно ми е, видяхме и реакцията, между другото, на Димитър Илиев, който не изглеждаше щастлив. И ми е интересно, честно казано, как ще се развие там ситуацията. Керкес обаче виждам, че заема позиция пред нашата камера, така че днес отзивите като че ли минават доста бързичко, един след друг буквално, така че нека чуем Душан Керкес. Добър вечер на всички и добре дошли на пресконференцията на старшиньор на Ботев Душан Керкес след нулевото равенство в градското дерби срещу Локомотив. Първо ще дам думата на нашия старш треньор, след това вие ще може да задавате въпроси към него. Добре вечер. When you play like this and you don't win, of course you feel very sad. Когато играеш по този начин и не победиш, естествено се чувстваш тъжен. I think everything was almost perfect from the people that support us, from my players, that how they go in the game, how they give everything, how they play, except that we didn't score goals. Всичко протече по нашите планове, играчите, постройката, подкрепата от публиката беше невероятна, но съжаление това, което ни липсваше, е отбелязването на попадение.
very mixed emotions in the dressing room and also me, because really, you know, we play derby, we dominate, we create chances. Players, they give everything and in the end we didn't win, but this is football. Имаше много емоции в съблекаването след мача, защото ние дадахме всичко от себе си. Играчите наистина се стараха много, но в крайна сметка не успяхме да вземем нещо от този мач. Want to say one big thanks for the people they come to support all 90 minutes. Was great atmosphere. Искам да благодаря нашите фенове, които не спряха да ни подкрепят през всичките 90 минути. Беше наистина великолепно. I feel very sorry that we didn't give them this joy of the winning of the derby. Съжалявам, че не успях да им дадем тази радост от това да победим в дербито. But this will come next time. Но следващия път това ще се случи. For me most important that we play against one team who until now almost dominate every game in ball possession and they play really good many games. За мен бе важно, че ние днес се противопоставихме на отбор, който доминира почти през всичките си мачове, доминира и с притежанието на топката. And we in many moments tonight we stop them in this, we press good, we create a lot of chances and I think tonight it's MVP of the game, very good goalkeeper from Loco. Днес ние успяхме да се противопоставим при това по много добър начин. Създавахме много, много положения и безспорно за мен играч на матча е техния вратар. Is it? Това от мен, колеги. Дай за пай. Сам казахте, че Локомотив Пловдив е отбор, който доминира почти във всичките си мачове, създава много добро положение. Къде беше ключовия момент, какво изпълниха вашите футболисти, чисто тактически, че успяхте по този начин да играете срещу Локомотив и да накарате Локомотив да играе по този начин срещу вас? The most crucial moment, their decision in the finishing, that we was not calm and we didn't score. Решението, което взимахме в завършната фаза. All the other part of the game, I think we was really good. Останалите части от срещата, мисля, че бяха много добри за нас. Валери, заповядай. Футболистите са тъжен. Очевидно чувствате с Меси един добрата игра и от това, че на момента вкарвате изиграли лоша шега, това, че отбирате 11 гола в 7 два мача. Отбирате 11 гола за два мача, а днес ми Is that the key thing that we scored 11 goals in the last match, but now we didn't, and that's why you're feeling but sad of it? This game is different completely from the other, because derby is derby, take a lot of emotions, and we have many talented potential players, but we need to be patient with them, because this is the process that these young players, they will grow up with these games. And in the next games, for sure, they will be better. Вижте, дербито е много различен матч от тези, които ние играхме. Сигурно си имаме огромен потенциал в някои от нашите играчи и съм сигурен, че те ще го реализират в следващите матчове. You know, this we can look from two sides. If sometimes players they score goals when they make individual decisions. Понякога те отбелязват, когато правят индивидуални и взимат индивидуални решения. The last two games they make individual decision and they score, of course. You are right that in some moments they could be more better decision for the team, but really I cannot say them nothing except that we don't need to be satisfied with the draw. Even we play good, we don't need to be satisfied with the draw. We can, in this kind of games we need just to be satisfied when we win. Вие сте прав в това, което казахте, че нашите нападатели може би трябваше да реагират и да играят по-колективно за отбора днес, но аз не мога да им се сърдя, защото те в предишните двубои отбелязаха, както знаете, но сигурно след този двубой ние не можем да бъдем удовлетворени. От... You asked me last time for Chernev and I say you that he need
he's very good potential Bulgarian player. He need to work and wait his chance. I was sure that he will get the chance. Стенев, когато ме попита за Стана Ченев, ти отговорих, че той е играч с огромен потенциал и трябва да чака своя шанс. Днес това се случи. This was the tactical decision today with Černev Conte and time to stay in the bench, but we have 25 players. Тактическо бе решението от моя страна днес да започне с Атанас Чернев и Антуан Конте, а там да бъде на резервната скамейка. Ние все пак имаме 25 играчи в стъп. And I think my decision tonight was correct because Conte and Чернев, they play fantastic game. Except one shoot, one mistake with the head of Loco striker, everything else was perfect. Не мисля, че решението ми днес да играя с двамата централни защитници бе правилно. Иля, заправи. Очевидно бяха подготвени много добре тактически мача, защото голяма част от тактиките ви минаваха по тесния фланг, където просто ставаха с така много компетентни без своя аспект на Ангел Гастов. Очаквахте ли на тази позиция да започне в Агак Дион и в хода на мача решихте да атакувате победния фланг? Yes, we was expecting that possibility coach will put the player with the left foot left back. We was not sure, but we was expecting that this was one of possibility. And the Loco is good team, they have a lot of good players. If one, two players they miss, I think they cannot try to find excuse in this. Ние очаквахме този играч да започне за Локомотив, но те сигурно се вижда, че когато ги няма техните важни играчи, много трудно намират заместник. Добре. Това е първото. Дайте ли да дали очакването, емоция, страст, нарядно? The first derby here, yes, I have some derbies before and of course every derby is different in each country. Fantastic. I am very proud that and I'm happy that I am part of this derby and I hope I will have many of the derbies. Първо дерби за мен тук, имал съм и други дербита в моята кариера, но съм изключително горд от това, което не се случи по трибуните. Беше наистина фантастично. Добре. Споменахте за емоциите в съвръкаванията. Какво казахте на футболистите? Като отговор на техните емоции? What I say for the after game? After their emotions, yes, and after the game. I saw their faces. There was really everybody sad in our group because with performance tonight we deserve to win. But okay, I say them just, you know, the next day we need to continue and this is the good way to continue. You know, give us a lot of believing, you know, this group show that from one very bad start change completely picture, not just because of me. Yeah, I think this player, whatever tactic I put, they show they must do. Казах им, че няма да бъдат горе с представеното си, че това е пътя от тук нататък. Защото всяко едно тактическо нещо, което изисквах от тях, те го направиха днес. И затова аз съм горд с моите играчи. And I'm happy that I think people now start to believe in these players. Was summer not so good and they create now completely different picture of them. And they need to be proud, but they need to continue to work very hard. И мисля, че хората, най-вече феновете, имат вяра в този отбор, защото преди това през лятото не бе особено позитивно положението, но въпреки това играчите продължиха, повярваха. И мисля, че тук нататък трябва да се борят и феновете да ги подкрепят. Сега предстои много тежък мач в София с Вест Лук. Ще се сгодите ли в сряда? Първо имаме мач за купата в сряда, така че... For us it's the most... Да, да. Very important Левски, yes, but I say to my players before Левски we have Струмска слава, да. That we need to go with the same way and try to go in the next round. Благодаря ви, колеги. Мерси. Чухме и Керкес след този двубой. Често казано, толкова бързо идват отзивите, че започнах вече да се обърквам кой какво казал, по какъв начин казал. Но понеже
съм започнал, нека се опитам да довърша за трети опит темата за Димитър Илиев, защото мен ми се стори изключително много разочарован при смяната. Просто езикът на тялото му издаваше разочарование. И в същото време, като че ли, поне по-моему, предвид, че е любимец на феновете, до голяма степен и феновете ще са също разочаровани от това, което видяха и като игра, и тази смяна. А често казвам, не съм сигурен и каква беше идеята зад нея. Това са неща от кухнята, което ние и да коментирам и да гадаем, със сигурност ще сгрешим или ще дадем път на неточна информация или някаква интрига, което не мисля, че ние можем да си го позволим да го направим, особено ние двамата. Това е работа на журналистите. Може би аз да ти задам въпроса, нали, както ти започна с... Да действаме по схемата на Сашо Томаш. Да. Може би все пак безидеята игра и липсата на креативност в предни позиции принуди Сашо Томаш да направи тази промяна, въпреки че всички добре знаем, че Митко Илиев може да... Опитен футболист може да реши матчи в последната минута, но както и Сашо Томаш каза, тренерско решение на момента е преценил така, направил тази смяна, не даде кой знае какъв резултат. Моя въпрос е друг. Дали ако нямаше кадрови проблеми Томаш, дали Митко Илиев ще да започне титуляр? Тъй като на последните 4-5 мача не играе и влиза второто полувреме или когато даже се вдига го да загрее, когато противника направи нещо, вкара гол или направи ситуации. И това е един въпрос. А какво и що само двамата си знаят и на Лута може би се знае най-добре, а със сигурност и на двамата не им е лесно. Между другото, искам и се да отидем и към изказването на Керкес, защото той беше изключително обран с абсолютно всяка дума, която вкара в това изказване. Изглеждаше изключително обран, много внимателно следеше какво ще каже и ми се струва, че буквално и намери правилните думи след този резултат. На мен ми направи изказване впечатлението, че окей, той дава тактиката на отбора, той определя как да игра, но играчите са тези, които трябва да получат, може би, кредита за това, че тимът играе така добре. Аз лично мисля, че след неговото идване импулса в футболистите на Ботев Плодив се промени. Виждате, те са много по-уверени, много по-настоятелни, много по-креативни. Той спомена и нещо така друго, което на мен ми се стори интересно, че Локомотив до сега в мачовете си винаги е притежавал топката повече от противника. Сега Ботев успя да неутрализира това и да направи точно обратно. Така и това, нали, с твоите думи, че той добре си е свършил работата, като е разузнал противника, докато Сашо Томаш остана така верен на стила си, въпреки че той не даде резултат конкретно в този матч. Аз бих искал на предишното, което каза, че за Митко Илиев и за безидейната игра, за мен имаше идея. Томаш имаше игра как да играе, само че не му се получи. Не му се получи, тъй като противника беше може би по-подготвен. Абсолютно. И може би беше разучен тази идея. Защото аз видях, имаше 3-4 моменти на преса, даже го коментирахме, което излизнаха малко по-високо. Само много, много рядко се случи това нещо. Даже Мартин Паскалев излезна на Ивелин Попов да си пасна, нали, като физически качества. Имаше идея. Сега, колкото за това, което ти казваш, Кириле, аз имам една теза, че футболистите създават треньора. Треньора създава отбора. Така че, когато един отбор върви, нали, и ние викаме, треньора направил нещо супер, нали, направи някаква промяна, например, извади Минчев и ако беше получила тази смяна, при една контратака последните минути, примерно, и вкарат гол Локомотив, Сашо ще да е най-големия, нали? Често казвам, не съм сигурен дали щяха да са отново щастливи фенове с това, което видяха на терена. Да, казвам теоретично, ако беше случило това нещо. Въпреки че Митко Илиев не игра с топката. Беше изключително изолиран. Беше изолиран. Сега, дали от негово решение, дали тактическо решение, само може да си гадаем. Но
Ботев игра, футболистите на Ботев играха и те създадоха това спокойствие на треньора. Нали? И това разочарование може би на треньора. Но се вижда, че и треньора е създал отбора, защото всички играха. Не се видя, че Чернев е дебютен на матч на такова дерби. Нали? И играха, както той много скромно го казва, наистина се е променил стила на игра на Ботев. И може би малко е променил менталитета на футболистите на Ботев. Само извинявай, че те прекъсвам. Виждам, че нашият колега Илия вече е заел позиция, така че нека да се върнем обратно на стадиона в Пловдив. Илика, да ни разкажеш, тъй като гледа мача на живо, как беше атмосферата и какви са твоите впечатления за двубоя. Всички зрители на Спортал, това, което видях аз, не се получи това, което и очаквах. Надеждите ми бяха за един резултатен двубой, в който да видим наистина попадения от двата тима, от Ботев и от Локомотив. Получи се точно обратното. Колкото до самият матч, можем да кажем, че Ботев Пловдив днес може да съжалява, че не взе трите точки, защото имаше чисти голови положения и то доста наброй, докато Локомотив Пловдив отговори само с един шут и той бе на Георги Минчев извън очертанията на вратата. Трибуните имаше добра атмосфера, вие сами успяхте да видите това, тя беше създадена от феновете на Ботев Пловдив, както вече знаете, фенове на Локомотив нямаше. Колкото до мнението на двамата наставници след двубоя, направи ми впечатление това, че Душан Киркес, наставникът на Ботев Пловдив, наистина беше подбрал доста добре своите думи, изглежда доста интелигентен наставник, също така добре беше подготвил своите футболисти не само от тактическа, но и от психологическа гледна точка, защото днес Ботев Пловдив излезе на терена много по-подготвен, много по-мотивиран от Локомотив. Факт е, че Локомотив Пловдив имаше кадрови проблеми в отсъствието на Евандро и на Ангел Ласков. На поста ляв бек видяхме Бабакар Дион, футболист, който по принцип сме свикнали да виждаме по десният фланг. Той в днешният матч трябваше да се справя с набезите на Самуел Акере и поне, по мое мнение, не се справи с тази негова задача, въпреки че Локомотив не допусна попадение. Илия, благодаря ти за това включване, благодаря ти за цялата работа, която свърши днес около двубоя преди, разбира се, след този матч. Видяхме какво случи, мисля, че съгласихме всички, че тимът на Ботев Пловдив бе по-добрият, но ми се иска, Боби, да те попитам, след тази игра, която видя на Ботев Пловдив, след този възход, който има през последните матчове, при няколко студия аз тук прогнозирах, че тимът ще е отборът, който ще попълни шестицата. Има ли такъв изглед предвид това, което виждаш, Ботев Пловдив наистина да навакса целият този пасив, който има в момента и да успее да се добере до шестицата? Определено, ако продължава Ботев да играе по същия начин, има реален шанс това да се случи и аз силно се надявам като част от клуба това да се случи. Надявам се възхода на Ботев да продължи в следващите матчове. И поне по това, което аз виждам и в последните матчове и така като част от клуба, мисля, че напълно резонно твоята прогноза може да се сбъдне. Предлагам ви всъщност да видим и хайлайтът, най-интересните събития от този матч. Ще помолим нашите зрители, които ни гледат в YouTube, да се прехвърлят в Sportal TV или Sportal BG.